Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, добра стига приятели, с усмивки и сърце. Вие, които следите в момента минутите за култура на Кирил Аспарухов, от Варна до Петрич, от Петрич до Варна. Звучи оптимистично и хубаво, нали? Не подозирате каква клопка имам днес. Не подозирате какво ще ви се случи в следващите минути. Правя само това въведение, че ако тя беше спела само улици и хора, хора и улици, ако беше спяла само Майчица свята, ако беше спяла При реката на детството, или Слънцето в моите коси, или пък 15 лалет, или Вълкът и 7-те козлет, да не говорим за Свърши вече хубавото време, ах този дъжд, зелената стара чешма, Боже Господи, тя ще достане в музикалната ни класика за винаги. Умножете го това нещо не по 10, по 100 пъти. Едно дълголетие, едно приливане от песен в песен, от формация в формация, защото зад гърби има какво ли не, ще дойде реч за това в следващите минути. Бързам от ваше име, уважаеми телевизионни зрители, да потъна в нейната усмивка, в нейните очи, защото това е Мими Иванова. Защото това е певицата, която 3 години подред е номер 1 на България, а годините са, имам ги някъде записани, 79, 80, 81, Господи, какво чудо беше тогава да слушаш Мими Иванова. И на живо, и по телевизия, и по радиото. Обаче пусти години, пусти егене, пусти отлив на поп-естрадата ни, добре, че правите сборни концерти, обикаляте България и напомняте за най-хубавото, което сте оставили, което сте изградили. Мими, съжаляваш ли за това, което ти се е случило до сега зад гърба, за тази натрупана енергия, за тази натрупана колекция от песни, награди, концерти. Само най-напред, нека да кажа, ще прекъсна тази прекрасна твоя реч. Да ти кажа, обикновено казвам, много ми е приятно да се срещнем, да говорим с някого, но този път го умножавам по не знам колко пъти, както ти каза. Много ми е приятно, че съм с тебе. Много ми е приятно да те срещам, да те виждам, защото ти си един страхотен, много положителен, много зареждащ човек. Благодаря ти, че си такъв. А иначе, как да съжалявам? Времето си върви, нещо си е минало, идва нещо друго ново, нещо също красиво. Човек трябва да живее с това, което живота му предлага в определен момент и да бъде доволен и да вземе най-доброто от това, което в момента му се случва. Да, но живота му сервира и други неприятни неща. Не винаги му се случва това, което иска. Не винаги го настига тази благодарност. Не винаги го настига това, което би могъл да покаже от всякъде. Удари под кръста, незаслужени обиди, предателства. В един момент си казваш, Господи, за какво съм на този свят? Трябва ли да продължавам? При тебе как е? Аз въобще не се оплаквам в някакъв такъв смисъл. Виж, продължавам да работя. Разбира се, че не чак толкова активно, но пък и как да работиш толкова активно? То вече искаш да се останеш повечко вкъщи. Сега е време за една друга генерация. Всичко си върви съвсем както трябва да бъде. Това е живота. После аз знам, че всъщност и ти знаеш, че тук ние не сме на почивка, не сме на санаториум на този свят. Ние трябва да работим, трябва да срещаме някакви трудности, да не ни е само леко, даже когато ни е по-трудно, било нещо по-хубаво и когато преборим тези трудности, ставали сме по-добри хора. Вярваш ли в това пък ти? Вярвам, да. Обаче ако трябва да бъда много откровен, от многото спомени, които имам с тебе, няма да забравя този неповторим миг в зала България. Когато Паша Христова, Мария Нейкова и Борис, ти, плюс Борис Гужунов, направихте, може би, звездния концерт на 60-те години. И когато трите изпяхте пролетата. Яворова пролет, да. Да. Е тази пролет, да, така ми бръкна в душичката, без да подозирам, да, че след време ти, Борис Гужунов, ще пеете тази неповторима, да, песен, да, Улици и хора. Знаеш ли, аз не се връщам чак толкова много към миналото. Пак отново ти повтарям, изключително добра съдба имам. Не се оплаквам изобщо. На мен ми върви, аз имам... Винаги намирам с какво да се занимавам, което да е пак в музиката. Сега, например, има много ученици, които поемат, учат се на това, което аз мога да им покажа, което мога да им предам като опит. И това също е нещо, което много, много, много ме зарежда. Не ми липсват концерти, не ми липсват срещи с публиката. Непрекъснато всеки ден, когато изляза на улицата или в интернет,
срещам тази обич на хората. Аз съм щастлив човек, наистина, повярвай ми. Вярвам ти и затова те обичам през годините, но не мога да не прескоча тези три формации с буквичката С. София, Стакато, Старт. Да. Те са забелязали с едно невероятно развитие и са обикотили живота толкова много, но в момента, в който се намеси в живота ти Развигор Попов, сякаш нещата отлетяха в една друга посока. Но те питам, ако беше останал в Полша, където имаше два или три сезона, да, и беше белязан от Анже и Елиза, mm-hmm, и Ното Цо, тази популярна скандална на времето група, сигурно Мими Иванова щеше да има друг живот. Да, вероятно щеше да е така, но Господ и не знам, някой друг е решил да поема по друг път и не съжалявам. Да, благодарна съм на това, че ти каза с три оркестъра, състави или формации, както и да ги наречем, от едни музикантища. Живота ме срещна с такива невероятни музиканти, които ме научиха на толкова, толкова много неща, които аз сега се старая да покажа част от тях на моите ученици. Това е късмета ми. Разбираш ли, понякога можеш да си талантлив и да не срещнеш, да не попаднеш на точното място, нали знаеш тази приказка, точните хора и така нататък, в точното време. При мен се случи точно това. Аз си намерих си хората, които ме направиха точно тази, която съм. И ако бях останала в Полша, вероятно по друг начин, да, естествено, че по друг начин щеше да се развие животът ми, но как да знаем и няма смисъл да гадаем. Важното е, че сега сме в този прекрасен сезон тук във Варна и всичко е прекрасно. Аз съм човек, който много се радва, особено на пролете, на лятото и на всичко зелено, цветно и такова слънчево. И се наслаждавам на всеки ден, на всеки миг и го препоръчвам на всички, защото това е живота. Той не поднася хубаво, лошо, черно-бяло, а пък ние да го направим едно такова средно, ако е черно, да го направим към сивото, да отидем, да не гледаме така негативно на нещата. Като обобщавам моите впечатления през годините от твоите концерти, от нашите честни срещи и в София, и в Петрич, и във Варна, винаги ми е правило впечатление, че ти си спокойна натура, не избухваш, не демонстрираш претенции, не се подаваш на звездомани и на капризи и много бързо преодоляваш съпротивата на хората. Успяваш ли точно това да предадеш на твоите ученици, защото, доколкото знам, младите хора много бързат да стигнат до по-високите пластове на популярността. Странно е, че ме познаваш така, защото изглежда не много хора знаят, че аз, например, съм човек, който ще свали короната, както се казва, и винаги ще отстъпи, само за да има някаква хармония, някакъв мир и ще остави себе си на заден план. Радвам се, че ти знаеш тази моя черта, тази моя смиреност и примиреност, която не беше така в младите ми, най-младите ми години. Сега станах много така уравновесена, спокойна и се опитвам да внасям и в живота си, и така в срещите си с хората някаква хармония, по-различна от това, както някога, както казах, беше. Да, опитвам се. Естествено, че младите хора мислят, че в момента, в който само кажат аз искам да пея, вече всичко ще се случи така бляскаво, с всичките му там красоти и положителни неща. А то не е така. Опитвам се да им го кажа, опитвам се да им говоря по този начин, че тази професия никак не... Тя е убийствено такава... Тя е жестока даже тази професия от време на време. Много неща трябва да се откажеш, трябва да си готов да се откажеш. Вчера говорихме с един човек, който каза... Аз знам, че вие винаги трябва да се усмихвате, трябва да сте във форма, трябва да носите това послание на хората, да сте вечно засмени. А в това време нещо, вашата лична драма трябва да остане на заден план, както при актьорите, както при всички хора, които са на сцената. Така е. И да, моите ученици, и не само моите ученици, трябва да го знаят, защото тази професия изисква много. Тя страшно много изисква и всъщност дава едно малко нещо, което е много бляскаво и много повече отнема. Така че трябва да си готов за това нещо. Да, говоря с тях по този въпрос. Малко хора знаят, че първото турне е било в
Русия, в Съветския съюз. Да. И то Москва и Одеса. Mm-hmm. Прави един неволен паралел, защото първото турне на Лили Иванова е в Румъния, mm-hmm. а твоето е в Русия, в Съветския съюз. Нейната първа плоча и сингъл излиза в Румъния, твой излиза в Русия. Случайно ли станаха тези неща? Как се случиха? Спомниш ли си? Не знам дали има някаква случайност. Просто май всичко си е къв. Няма нищо случайно. Човек се върви по някакъв път, който мисли, че така слушват му се някакви неща. Ето пак, както казах, живота ме срещна с музиканти от Бели, Зелени, Червени, от Пловдив. Просто един такъв връх в моята кариера. Бяха. Да, да. След това оркестър София, Стакато, Старт с Развигор, това вече беше най-високия ми връх. Какво да кажа? Дали е случайност? Не знам, може би съм вървяла по някаква предначертана пътека и да съм стигнала до този момент, в който наистина да кажа да, моят живот в този смисъл мина доста успешно. Защото можеше да, винаги може да бъде още повече. Ама какво, от какво да се оплаквам? Продължавам, жива съм, здрава съм, работя, обичам живота, обичам всичко, което ми се случва, даже и понякога и не чак толкова приятните неща. Ще дори внучка. Трябва да ти кажа, че преди... Усмихна си, вече ми ясен отговора. Кръстихме я тук във Варна. Това е просто, може би, ще ти бъде интересно. Кръстихме я в храма Свети Атанасий, защото нейната кръстница е родена във Варна. Тя живее в София, но сега в момента е тук във Варна. И съчетахме този момент и така на 7 месеца нашата внучка с две имена Тайя Мей. Ами защото тя е джамайканка, нейният баща е от Ямайка, Джамайка, не знам как най-правилно звучи. И така, и една прекрасна душичка, която много обичаме, много ни зарежда, винаги усмихната до ушите от едното ухо до другото. И да, Варна явно става една точка, в която ще бъде важна в нейния живот. Аз знам, че Варна е много значима за тебе. Многократно си била член на жури на нашите песенни конкурси. Но може би дължиш на Варна един голям твой концерт. Самостоятелен концерт, в който да покажеш наистина най-доброто. Златните си хитове, те са толкова много. Едната песен подава ръка на другото и който не е приятното, че публиката веднага запява след първия куплет и първия припев, а това не е случайно, за да имаш такъв репертуар. Ами, вече тук е време да благодаря на един човек, който аз го наричам моя Дон Кихот, който винаги е зад гърба ми и, както казват, обявяват певицата с най-многото хитове. Значи, ако има нещо, което да е спомогнало страшно много за това, което съм в момента и което съм била, това е творчеството на Развигор, защото най-много шлагери, най-много хитове съм изпяла от него. Той е написал за мен, заедно с Зорница Попова, Тончо Русев, Митко Щерев. Ох, Боже, сега сигурно ще пропусна някой, защото съм леко напрегната. Ох, сигурно ще пропусна и много съжалявам да ме извинят колегите, но най-много песни шлагери е написал Развигор за мен. Така че много му благодаря. И в това няма случайност. При това съм сигурен, че песните, които са ти предлагали, ти си ги приемал от раз, защото си прецизирала и музиката, и текста, и те са били невероятно хармонични, за да кажеш от раз, да, ще я направя тази песен. Или имаш компромиси? Не си права в едно. Значи, ако друг композитор ми предложи песен, аз малко се притеснява да му кажа, виж, тази песен не е за мен. Всъщност съм казвала и даже и напоследък съм. Просто усещам, че тази песен не е моята. Но най-много отказвам на Развигор. Просто там такова ОТК слагам, когато тази песен усещам, че не е моята. Той горкия най-много е пострадал в това отношение, но той е толкова продуктивен и толкова много иска така отвътре му идва да прави хубави неща, че ми е направил достатъчно и прави достатъчно хубави песни. Да ми отговори на въпроса, ще доживеят ли варненци, моите съграждани от втори ми роден град, на твой голям великолепен концерт?
белязан от тебе. Да сме живи и здрави всички, и варненци, и ние всички, за да проверим дали ще има такова нещо в времето. Ами защо не? Нали, човек никога не знае. От мен зависи, не само от мен, зависи от композиторите. Аз искам да изпея нещо ново, обаче сега... Ще имаш и нови неща. Аз имам, но не са достатъчно, така че да се надяваме. Разбираш ли, надеждата, това е най-хубавото нещо. Категоричността, не знам, не винаги може да изпълни човек нещо и каже, да, ще дойда, ще направя. Ами ако не дойда, аз съм човек на истинските обещания и затова казвам, може би, да се надяваме. Сега имам предложение за финала. Аз ще ти подаря едно стихотворение, което ще изрецитирам, защото го знам. А през това време в тебе би трябвало да се събуди желанието да изчероликаш един куплет от песен, която е така, просто ще се излее. Слушай ме внимателно. Няма ти кажа от кой, само ако ти хареса и правиш любопитство, ще ти кажа. Който обича, той не забравя. Който забравя, той не обича. Който обича, а после забравя, той е забравил как се обичам. Ако ме забравиш, да те забравя мога и аз. Аз ще забравя твоите забрава, но теб да забравя, о, никога аз. Аз какво трябваше да направя? Извинявай, толкова смешашна с това предложение. Да композираш. Ошешавих ли те? Да. Сега би тяло да изчероликаш. Да. Един куплет. Да изпееш нещичко, така, акапелно. А, помислих, че върху това стихотворение, за това се затрудних, слушайки го. Обичай ме, защото съществувам, когато съм една сълза в твоите очи. Обичай ме, дори да те сънувам, не ме събуждай, моля те, сънувай ме и ти. Видяхте как се получи хармония? В този вълнуващ момент докосва Мими, хваща ми ръката, целуваме ме вместо вас. Завиждайте! Завиждайте! И очаквайте големия концерт, който няма начин да не се състои в Двореца на спорта. Ако не до края на годината, уверявам ви до година. И ще лазя по нервите и на Мими, и на Развигор Попов, докато това нещо се случи във Варна, защото те дължат на Варна този концерт. И аз съзнателно ще пътувам към него. Да, благодаря ти. Целувам варните чрез теб. Варници, усетохте ли целувката на Мими Иванова чрез мен? Благодаря ви, че бяхме заедно. Хубаво лято, хубава есен. До утре по същото време. Пак ще ви изненадам.